Как си казва? Това е така. На кога? Защо не те питам те? Тодор Каваш. Така, Тодор Каваш. Кой е Тодор Каваш? Той е един голям революционер, много велик български революционер, който обявил турското въстание. Нали? Знаеш. Можеш ли да прочетеш какво пише? Хайде, прочети. Няма нищо бедак. Трябва да превикам. Благодаря на тях. Стой там, Сашко. Какво пишете добро? Можеш ли да прочетеш? Си ръката. Чакайте утре да тръгвите. Да ти мисли, че има оръжие. Заедно? Ела тук при нас. Ама не дай да го лапаш това. Ти. Тази къща хареса ли? А? Да. Коя къща ти хареса най-много по къща? Кажи бе, Сашко, тебе коя къща ти хареса най-много? Раз. Айде. О!
Така къщата. Тук ли беше къщата на он? Да. Аз имам една къща. Аз ще си легна с нощи, знаеш колко часа? В 2 часа. Сутринта съм станал в 6 за да дойда да ви взема. Значи тази вечер ще си легна в 11 на 9 часа, трябва да бъде това. Горе нашата се включи в такова, ще трябва да си легна. Значи ние следваме. Виж си имате там една отделна стая. Ще се оправят на програмите. Вече по време крагарите миете ли? Не ги миш. А? Там ще ги миете, защото няма и с кучето ще внимателно. Защо? Ами не знам да се случи. Опас. Дай ти ти тогава като. Ай, 3-4-5. Браво! Ай! Веско, май и Сашко е по-бърз от тебе. А? По-бърз си. Ти беше избран. Нарисува ли бе Сашко къщата? Нарисува ли? Виж как хубава къща нарисува. Добре дошли. Какво правиш? Ами, какво правя? Готва. Чакам гости. Чакам гости. А на тези малките гости хареса ли им тук в къщата? Ами те да кажат, много им харесва. И мене ми хареса, пораснаха, напълняха, хранат се добре, спинкат си добре. А слушат ли? Слушат? Слушат. А? Слушат, разбира се. Кой слуша повече? И двамата слушат еднакво, не? И двамата слушат еднакво. Вчера загубихме на Сашко половера, днеска го намерихме. Намерихте ли? Да. Ами Веско ми се оплаква, че нямало швепско. Швепс няма. Няма швепс, няма... Какво да правим?
Сашко, къде е по-хубаво? В Париж или тук? Кажи ме, погледни ме. Веско, кажи бе. Тук, разбира се. Защо е по-хубаво? Има повече място да играе. Има място. Има място. Има два площада. Движим се от единия до другия. А котки има ли? Ама куче няма, не като моя Бонзо нямаш куче. Има ли тук куче? Сашко ми каза, че имало някъде едно куче. Къде е това куче, бе, Сашко? Хубаво ли? Ама то не е такова като Бонзо. Имате ли си Бонзо е приятели много тук? красив. Имате ли си приятели? Да, Ама А ние сега с ще Беби ги- Косо, като купихме тъс къща, казахме, тук ще ни растат нашите момченца. И така се случи, че 3 момченца тук растат. Да. да, Косо. Косо е вече голям, той не му се идва тук. Сега ще го докарам след Сарагел. Да. Аз ще ги взема днес да ги вода в Сарагел. Да. Ще ги задържа 3 дена. И колко ще бъде там? И ще ги върне И Бонзо Панчо. ще бъде И там. Бонзо по цял ден с Бонзо, ама Веско го е страх от Бонзо. Не, Как не? Страх, Сашко не го е страх, обаче Веско го е страх. Ами, страго е. Веско е мъжко момче. Бащината къща на баща ти в Свищов решихме да сложим парите в стара къща, защото тя беше стара къща. И дойдохме в Копривщица и ти си спомняш, цяло лято идвахме събота и неделя в Копривщица да си търсим къща. Видяхме разни къщи. Обаче накрая ни излезе късмета тук и може би беше най-подходящото. Голяма къща с малък двор. Да, такава. Да. Пък сега къщата е пълна. Напълни се. Тогава беха млади още. И трите чини горе са оригинални коприщенски чини, носени от Александрия. Те ни са подарък тук от наши приятели. От Ана Стайнова? Ана Стайнова е едната. А пък другите чини, Живе, които сме наредили, Да, така се. всеки от нас като Чакай, пътува, да разказва тук за... носи по някаква чиния. Където и да отидем, и понеже Панчо повечко пътуваше по едно време, той като че ли най-много чинии е донесъл, но продължаваме колекцията. Защото това е копришки обичай. Когато те са пътували, са си носили от Александрия, от Кайро, чинии за спомен. Тъй, че и ние се включихме в този копришки обичай. Мама, къде? Да? Не, ще го ли? Кажи. В Сарагел има ли телевизия? Има, да. Има. Само, Може че ли без телевизия? Не е цветна. И тукашната нашата не е А цветна. ти си много така привързан към тази телевизия. Къде взема тая джувка да се вършиш? От бабината плетка. Мала плетката джувка ли си направи? Да не пиеш? Ще дали ме застреля? Не пиеш, бе. Мащът нямам как си. Я да видя. Защо нямаш? Трябва да имаш, значи. Нещо тайно ли пак? Да, ще тайно. Абе, Веско много е по тайните да А ти на кажа. кого е? Знае ли тая? Да, На кой? на братовчет. На сина. На Сина сина. на него. Ще го докараме сега. Това си на ти, батко. Ама сина вече не му се идва Аз ще тук. дрога... Ти батко, не. татко, мама не казваш. Аз ще Не. дода... Чакай, какво се разбрахме? Другия Дай ми петък, кибрид. да. Да. Свършваш. Дай ти Смената покажи. пък свършва. Така става. Не бе, аз слизам. Да разкрием Вече джобчето. ти свършва Да. смената. И след малко ще го видиш И другия джоб. другия петък ще... Дода ще го трябва да си Същия направя кибрид, да? плата малко. Да. Този същия огън, а с който са запалили огъня. Панчо нещо викаше, че тъс се... Той те пише ли? Я пуски една химикалка на бъзърик. Хайде, че твоите няма да пише. Едната не пише. Едната се свърша. И ето тук. Независимо, че е да прекъсваш, може ли да пишеш нататък? Че да намерим. Ето тук. Айде, младенче. Аз ще им диктувам сега. Само след минута, голямо са, заминаваме с колата. Започвай. Айде! Само. Не толкова чепата, де. Нали се разбрахме хубаво да пишеш? Само. След минута. Да. Добре. След. Малко са. Сложи го в скоби. Не го
След. Брат, тя ще пише. След минута. Заминаваме. След. След. Как се чува? А какво се вижда? Какво се чува, какво се пише? Пишеме Т. Не. Т се чува, но се пише Б. Д. Хубаво да напише сега. Само след. Нова дума, остави малко място. Минута. Пащате ли текста? Минута. Малко ма. Намери ли химикалка? И ти почвай сега с главна буква. Само след минута тръгваме с колата. Какво? Минута. Ми. Хубаво започни отгоре. Само какво? Само след минута, главна буква, чудесно, на два реда трябваше. Внимавай, не се хваща за главата. Много си крив. Много си крив. Не е хубаво това свърна. Добре, остави скоби и започни от начало. Така. Минута, хубаво. У? Да. Така. Додолу. Не толкова чепати, Саше, Веско. Нали говорихме за тях? Само минута. Имаш да довършиш думата до края, ще стигне място. Само. Ето тук една грешка. Сега трябваше да пишеш О, а не У. Нищо. Поправи на О, не е нищо. Сложи го в скоби и го напиши правилно. Само след минута, сам си следи думата до края, нали знаеш? Точно така. Ето точно това. Ти ли пишем или пишем един? Минута. Чува се много ясно. Няма съмнение. Сигурно трябва това и си напиша. Сложи го в скоба най-добре. Тогава сложи цялата дума и безстойството не е много хубаво. Хайде. Така. Започни. Така пече ужасно, че децата не могат да се. Минута, тъй като френското М. Започни отгоре. Така. Едно хубаво А. Така, само след минута. Чудесно. На новия ред сега. Пенчо не чете. Пенчо работи. Пенчо пак не ще. Пенчо го мързи. Гледа да лежи. Така. Ходи да си май. Дири да играе. Време се минава. Пенчо порастява. Не измисли. Пенчо порасна. Иска да яде, няма откъде. Така. Добре. Тук имаше две малки грешки. Забелязахме всичките. Какво беше това? Дири? Дири. Какво значи дири? Иска да играе. Внимавай. Дири. Какво значи тази дума? Дири да играе. Сашко, какво значи Какво значи думичката дири? Дили. Дири. Какво значи да дириш нещо? Дириш нещо. Нали ви обясних? Добре. Да Забравяте ли? Да търсиш. Да. Ти трябваше самия да се помъчи. Хайде сега, ти на кой урок ще спреш? Чакай. Ако може да напомня назад. Първолак? Смятане до 10. Хайде, и на този урок сме взимали. Смятане до 10. Не. Първолакът не разбира. Не искам. То беше много хубаво. Да, ма искам много. Толкова много има какво да Сашко, чете. като Отваряй и някой чети примадона сега. си. Какво искаш да четеш? Как се казва? Кажи. Но той не го помня. Айде, рибаре, много. Чети го. Хайде, Сашко. Татко, помогни ми, тънка мрежа и сплети ми. За това става дума. Татко, помогни ми. Тънка режа и сплети ми. Аз в ръчица. От началото. Не пропуски. От началото. Аз в ръчица. Той трябва да посочва. Ще я хвана. Ще я хвана. Така. Сред речица ще застана с годно място, ще намеря 17, 18, 19 души. Вие ще дойдете? Чакай, той ще може да... Бъде, маха с ръката. Тура, гледай в него. Ясно бе, ясно.
Бързо. О, Боже мой. Виж обаче и той разбра, че го снимат и то как те възбуди. Те тръгнах. Колко? Бонзо, Бонзо. Я виж колко, Бонзо, Бонзо. Я виж колко къде, колко къде. Я виж назад. Я виж колко къде. Иди назад да видиш колко къде. Добре, що не ставим на морените изобщо? Ето там от карта. Комар. Ян, колко много бурени има. Чакай, ти кажи да почнеш да снимаш. Още ли? Може. Може. Тук вече не може. Ще слизаме по камъни. Колко му? Какво пак ви дойде при нас? Да, това беше целта. Какво на кино е така, бе, въртат в кръг и ще всеки е голям. Умори ли се нов? Не. Тук вече няма. Умори ли се като муко? Веско! Веско! Видя ли Бонзо как плува? Веско! Видях. Глазям. Аз също се влезам в вода. Браво, Бонзо! Браво! Браво! Айде, ела сега се се. Това ще измием сега. Аз си влезам, си скъп. И миете краката да замърсите езеро. Правилно. Ето, чукали! Може ли се качваш? Това си измиеш краката. А? Това е студена тук е водата. Това не е за разпит. Играли. Да намери пак, Не се, редовно играем. Или като крах при глава. И от тогава малко и
Има специална мисия клуб за моряка и организират мачове между кораби. Таксийния кораба и агента за така какво да се. Искам да направите среща. Има млади момчета. Дават екип. Сигнало, слънце на високо, южен вятър и ни връща. Че поток, път ще мине лагера на дъпътъмпо. Добре, гледай. От смяната. Не. Декларацията против тоталитарното ръководство. Това са кампаниите на Съръгъл. Дай ми фотоапарат. Да, тебе. Седми там на денталната апарата. Ей там, но. Да, те, но не камър там. Да, тебе. Добре. Изкара ли ме? Всичко се чува, а не говорете. Живичко. Хайде. Това отсреща е Белмекенския дял на Рила планина. Виждате ли, има едно така като отрезано с нож. Отсреща. Това е Рилското конче. Рилското конче, да. Това е Сивричал. По него се слиза, има едно въже. Отляво е стръмна пропаст, отдясно е пропаст. И след като се слезе от него, вече оттатъка в долината е Белмекен. Оттатъка. Тук е долината на река Марица. А Студеният чал е един от най-така красивите, защото е най-дивите. Тук е Студеното деле е едно от най-малко посещаваните места в този дял на Рила.
А като слеземе сега надолу, ще видим, тук има едно слизане. Вижте го. Слизането става по дупка. Или лека по лека. Слизането е до там, всъщност, минава се през тези клекове, докато се стигне до клекова, там нататък вече не е страшно, по този улей. И се стига до пътеката, която е там при дерето. След тази пътеката е съвсем хубава, много по-приятна на това и излизаме долу под Кобадинка. Има ли някой, който смята, че няма да може да слезе тук? Единственото, което трябва да се спазва, е да не се слиза всички наведнъж, защото някой път някой търкулва камък. Трябва да се внимава с камъни. Аз започвам. Колко ти ще слезеш първи си скучи. Защото то както търчи, ще бутне. Аз започвам. Чакай да слезе малко скучи. И не всички наведнъж, защото падат камъни понекога. Не, доста древата за нещо няма да... Юпи! Яба-яба-яба-ду! Яба-яба-яба-ду! Стига се така на диагонали, на така. По-добре. На диагонали. Така, ето така, на бок на така. Хватам от краката. Диагонали. Полека, не бързай. Стегай си него да не спъси него и как си после. Море, ти откъде ще минеш? Оттам ли? В Саръгьол беше през август 1970 година. Бях на 28 години. И когато видях тази красива природа, тази огромна поляна и тези върхове, изведнъж едно единствено нещо си помисли. Искам да умра тук. За едно 28 годишно момче не е приятно да мисли за смъртта, но това беше първата асоциация, която направих в Саръгьол. Че искам да умра или понеже това... Леско! Бързо! Заваля ли? Айде бе! Заваля.
в Сарагел точно? Можеш ли да ми кажеш? Така ще ти може да играем футбол. Но в Париж е най-хубаво. Друго? Париж си е най-хубаво. Къде е по-хубаво? Париж е по-хубаво, защото имат видео, имат Nintendo. Той ми гледа, че тук е по-хубаво. Но за играе, само че тук няма играчки в България. За какво сте играчки? За да играе. А красиво ли е? Сашко, какво ще кажеш? Красиво ли е тук? Няма. Си играчки. Сашко не разбира каква е красота. Чакай, къде ти харесва ходиш? Само това ми каза. Тук или в Копривщица? Значи ти двете. Ама къде е по-хубаво? Двете. Ти сядал ли си някъде на такова място? Виж колко Гледай, това е моят цветен телевизор. Каква телевизия са? Ти можеш ли да седнеш някъде в Париж и да гледаш тази гледка на среща? Не. Това е моят цветен телевизор. Затова му викам цветен телевизор. Добре. Я ми кажи, харесва ти на майка? Бонзо, ела тук, Бонзо, ела. Да. Моето момче, а? Никво не харесва. Дали ти харесват на Мариана котките? Бонзо! Да. Бонзо, ела, моето момче. Айде. Ела тук, ела. Ела, моето момче. О, хубавото ми момче. Ела тук. Ела тук, ела. Седни при Веско, че Веско Ела при Веско тук, ела. Ела при Веско, ела. Ела, седни тук. Ела. Сами взе шап. Ще ти ни качи. Страшна е. Значи, Коко, ние дойдохме за първи път с тебе тук през 76-та година. Ти беше на 2 години. Ходеше, лазеше. И си спомням, че бяхме ти донесли креватчето. Тук го разположихме в стаята, където сега спиме. И даже един път аз тръгнах с една група, ходихме на Белмекен и вечерта имаше страхотна буря. Нас не хвана сутринта бурята, но тук е било страхотна буря и майката се беше много оплашила, защото съм аз с теб. По това време и баба ти беше дошла, и баба ти Лиза. Ти кога си спомняш сега? Няма. Сигурно 6-7 години. Инженер Тодоров тогава те водеше за ръчичка, тук имаше пътя, нямаше тези мостчета и се минаваше по един тръп, тогава те водеше за ръчичка. И така, горе-долу ти си израснал тук в Сарагел. Всяка година беше. Хареса ли? Не знам, за година пак бих дошъл. Хареса ли? За мен това е най-красивото място в България изобщо. Като бех през 1980-та, като бех във Франция, единственото нещо, за което така съм свързвал в България и ми било мъчно, беше Сарагел. А тук сега, дето седиме, на това място аз му викам цветния телевизор, защото има разкошна панорама. Знаеш ли ги тук сега? Можеш ли да ги покажеш? Кое къде? Не, съм си. Как? Това кое е тук? Те са еднообразни, защото трябва да си имат всички. Това е студения чал, това го знаеш. Да, това го А знам. това долу, долината? Това я знам, разбира се. Това е долината на Марица. Знаеш, това е тук Белмекенски район. Много е красиво. Седни малко. Седни на мен. Ето този дворец Фердинанд е абдикирал. Се надяваме, че един ден Симеончо като доде, ще поиска да види този дворец и тази красота. Голем вкус са имали на най-хубавите места са си направили. Това не може да се каже, че е дворец, това е ловна хиш. Ти в Бистрица ходил ли си? Виждал съм оградата. А Ситнякова си го разглеждал? Да. Кое ти харесва повече? Ситнякова или... Горе-долу е на...
Но тук е по-запазено. По-добре. Мъчно ли да си тръгвам от? Добре, ще ми стига. У мене пък хич не ми се стига, седи ми се още един месец. Ако може. Иди при колко, ай. При колко. И какво свали ушите? Какво свали ушите, а? Я виж чичубар, виж чичубар, виж гледа. Виж чичубар, виж. Виж чичубар. Изираме чичубар. Я виж чичубар, виж чичубар. Чай, тук сега ще го направим. Ела, тук сега да покажем на Чичо Боре, ела при мен. Ела да покажем на Чичо Боре какво можеш да правиш ти, ела. Ела, мой Чичо, ай. Чичо Боре. Браво, доброто куче, хубавото куче, как хубаво скачето. Айде сега, хоп. Леле, паз за снимката. Ела тук е една. Хоп. Браво. Снимай ли го, видите? Ела, тук, иди при коп. Ела, изигай го. Пауза. Ай, свири, аз пет нашите.